Да. Здравейте хора от YouTube, днеска аз съм Крафтър Проц, а е тук е Хак Проц. И тук ще снимаме сега на Survival Games of Ironcraft с един специален гост. Кой е той? Йоп, 9990! Или както го наричаме от истинското му име, което си има скин, Никчо! Никчо! Ай, Сицилиана БГ е тук. Следете секунди, айде. Да, виждам. ПВП. Да. Мамо, чакай след минути. Сега почваме. Почваме! 20 секунди грейс период. Пак първия чест намерих Iron Man. Ами аз пък също. Не, аз намерих. Колко нагръдник намерих? Ами аз намерих 2 ендър перли. Тоест 4. 4 ендър перли. Аз съм с голд нагръдник. Не, кой ме бие? Кой ме бие? Не ме бие. Трепаха ли? Не, някакъв. Някакъв кожен нагръдник, не знам на кой ще го дам. Петио, ти къде си? Аз стоям в едните стаички. Аз в стаичките. Златни гащи. Еми, аз съм златни гащи. Аз съм почти full gold без това. Без това как се викаше. Чакай да хапна мръвчица. Аз съм почти full iron. Еми, аз съм почти full gold. Аз съм почти full gold. И аз така. Само бутушки и такова ми трябва. Аз съм допълнително iron гащи. Абе, някакъв, знаеш ли какъв е, браво? Какъв е меч? Някакъв влиза диамантен и согна на спек и моби. Как? Да. Ами Не аз съм... на тебе. Аз си му казах, че он Ето диамантените неща влиза и знаеш ли какво ми се бъгна? Iron chestplate. Ого, един iron меч. Само iron на само такова. Аз съм почти full iron без... Ами аз съм почти... и каската. Имам Аз имах 4 и... iron меча. Аз целия бех iron. И то сега... сега някакъв идва и на... Ами аз пък целия съм голд. Аз съм нагръдника gold, каската gold, гащите iron и бутушките iron. Аз целия бех iron, даже имах Ето тук. имах и 2 голда, не пълки iron сорти. Виждам някой. Здрасти. Елате. Това съм аз. Елате даме, елате. Да, сори. Емо, спасете се, оня диамантен е от другото. От другата страна. Хубав меч ли имаш? Ами да. Чакай, сега Аз само имам момент. хубаво. Абе, що тук вече в лобито се хъбат бутчетата, бе? Виж, бъгнато нещо. Виж, какво бъгнато легло. Виж ми това, виж ми бронята. Това да е меча. Enchantment ми. Я. Дай го, плиз. Ама след това ми го дай. Дай ми го. Взе го. Сплатен чапа. И откъде го взе? Хакер такъв. Ами аз се го enchantна. Да, бе. На спълно има enchanting table, бе, Емо. Да, но откъде левел? Еми то, ти като си левел в истинския свят, не в Hunger Games, той ти се запазва левела. На мен, аз в истинския свят нямам левел. Ела ти дай меча. Ела бе, ма искам и моя да енчантне за първи левел. Ако можеш. Енчантни моя, не ти го дадох. Аз си енчантнах гръдника за 6 лева ми спадна Fire Protection. Наказание едно. Това не е зле. Наказание едно не е как толкова. Да, ама и също за Hunger Games въобще не е зле. Знаеш ли що? Да, защото... Чакай, махак. Имам бутушки за теб, забравих да ти ги дам. Айрон. Дай. Аз целя бяха защо такива хакери? А виж, ела тук при мен да ти дам аз какво имам. Виж аз какво имам. Аз имам само две. Аз съм само. Само вие там. Не сме баш само. Омага, аз вече съм пълен. Аз нямам какво да взема. Ами в някой често си остави бъркоти. Само вие двамата.
Не знам. О, намерих нови гащи за Алекс. За да е често да имаме еднаква силна броня, ако ще бием. Алекс, ела. Това хак бе хак. Яла, Чакай, маде. на спаун. Извън къде На си? мен ми се бъгни. На мен му руба. Чакай само да я. Къде си ти? На спаун. Здрасти, чакай ма. Виждам още двама. О, мъг! Мен не Убивай се ги, знае, не убивай мога да ги. ги бия. За мене. Ето го, ето го. Абе, кой ме уби? Някой ме уби и ми взе всичко. Един диамант е своя респект, нали? Да.